Днес снимаме в Копсен Тобърс епизод 2 и както виждате си закупих ранг като полицай. Той не се заплаща с кредитна карта или с нещо такова. Самият ранг се заплаща от играта, като съберете 20 000 и ги отидете в болницата. Да, това е якото. Еми... Ами да, значи аз съм не знам дали казах, аз съм в Farpor Gaming и... фак, дай колата. Аз имам GTA 5. Ми... ще си тегля КГ на утре и ще я направя. Еми да, на дето. Ще пробвам да я кача на дето. То по принцип трябва да е на C, ама аз ще го направя на D. На тащото на D ли му е, бе? Уш! The Fate Rate. Ами пусня. Даже може да сложим... Даже ще сложа линк в описанието за тази песен. Много яка. Значи, в този епизод няма да обираме никога повече казината. Ще гоним и ще арестуваме престъпници. Значи, Ники, кой ранг трябваше да съм, за да арестувам хора? Ари ID-то. Аз мислиш, че ID-то трябва да пишеш. Окей, значи сега отиваме да търсим разни, които да арестуваме. Видим на мапа. Ти в сървъра има ли някой, бе? Окей, значи никой още не е направил никакво престъпление. Кое е това? Has paid. О, yes. Here's the today bonus. Бах ти! Човек някакъв, знаеш колко много пари е получил? Те я знам. Да фатрат. Да фитри. Човек, дали знаеш, че Фат е дебел? Еми, за какво си го прекречи? Фак. Мите, знаем каква е песента. Не искаме да я слушаме. Яка е, бе. Нас на кефи. Значи сега ще ги има на всички каналите в моето описание, плюс песента в E3. Да. Аз ще направя интро. Значи аз вече имам, аз ще правя интро. Дано ви хареса като направя. Значи... може би. Все пак аз обичам да правя тъпи неща. Той ти е. Ама до някъде е вярно, да. Да, знам. Аз бях първия, който почна да се излага в клиповете. Аз бях първия, който започна да се излага в клиповете. Аз съм първия, ако лъжиш ти. Канала ми е преди 5 дни, бе, базикам се. С тага канал не ме гледайте, вече Minecraft 146.
Напиши интро, да, но аут и готово. Значи в този клип, не знам аз какво ще правим, ще арестуваме... О, тук има някакъв. А не, това му е къща. На кой? Форсил. Окей, някаква бъркма тук има. Значи ние сме с някакво Пежо, 50 годишно. Ай, никой като съм полицай, можеш ли да се надругирам, бе, в играта? Как го е, не можеш ли, бе? Ей, това е кола вече. Това се нарича хубава кола. Снимайте само с фрабза, това е най-якото. Аз не съм Rocket 24, аз съм Far Gaming B. Аз съм да си забравим името. Farpor Gaming. Farpor Gaming, бе. Farpor Gaming BG. Значи, вижте какво си имаме тук. Собейт. Ха-ха. Точно така. Имаме собейт. Много тъпо, нали? Така. Няма да покажам в клипа, бе. What the hell? Значи аз може да направя някой епизод с фейскам. Така, бе. Само дейт камерата, не знам къде ми е. Заварих я, бях я заварил някъде и аз не знам къде ми е, фенучек меди. До ден днешен не знам къде ми е, човек. Сериозно ти кам. Не знам къде ми е. Майчите. Вземе бърк място в хеликоптера. Нищо ще я запали. Като запали пушва пради. Мите, спри го това. Чай, бе, ти въобще с музика слушаш ли? Ти? Аз така, че... аз може интрото да ще го направя с песента на GTA 5. Бах ти простия човек. Окей. Омага, това къде го бутам, бе? Коса така е? Окей, нищо се случи. Значи аз не хода, не барам нищо. Само мишката звата. То будалявия бута самолет. Какво иска да постигне, не го знам. Аз искам единствено да се кача в хеликоптер. Гати. Пилот джоб. Супер! Аз двива. Помале аз. Имале. Омага, зави! Зави, бе, букук! Зави! Едва... Айде, издигни се, моля те, не! Не се запал, бе! Не се запал, бе! Пилот job ended. Окей, значи това клип ще бъде доста голям, като гледам. Защото се ще правим, мисля, че Ники, може ли да се работи като пилот с хеликоптера? Кради Android порн. Значи, на тела ли аз, на тела къде имам аз?
Айде да кажем какви тилови имаме, искате ли? Samsung Galaxy S3 Neo е моят. Техните са Huawei. Най-райне само не му знаем какъв му е. Какъв е? Жестовия контрол е. Мен би е Samsung Galaxy S3 Neo. Бах ти чек! Какво е това? Какъв е този модел Асен? Това е много странно е. Асен. Който Асен не го знаем. Който Асен не го знаем. Значи. Значи бих искал тук да фейним, но за предпочитане ще изкарам хеликоптера просто. Бахте чик 5 минути пътувам от самолетното летище до казиното. Може ли да повярваш? Автобуса ма минава. А? Не бе, хеликоптер карам. Това е баба и хеликоптер. Аз за половин... От тук до Осенто с хеликоптер за 10 минути съм до там. Да. Ами това е яко. Омага. Мага. Значи, в момента хеликоптера се движи съвсем сам. Какво? Може да направим епизоди на Агарио, които ще ги снимам с бандикам. Ще лагва много, но пак поне ще можем да ги заснемем. Ко си мислиш, що с човек и с това, как мислиш, че не лаги ужасно много с бандикам, но още го използвам. Не е лоша програма. Бандикам, ако си я купиш, хищ не лаги. Не да си я купиш, ако си я регистрираш. Моя не е. Аз може си. О, кисли да. Ко радио да пуснем? Радио X. И любимото ми радио. Лос Сантос. Мен ми е любимото Лос Сантос. Само едно имам аз и това е Лос Сантос. Окей, значи за края на клипа ще се метнем от хеликоптера за втори път. Ако нямаме парашут, браво на нас. Аз забравих да кажа нещо. В нашия град се случва нещо странно с луната. Една седмица подред е пълнолуние. Нали? И бахте грамадната луна. Те като в GTA. Нали? Нали се вижда в GTA каква е голяма наша луната? Окей, да виж, къпени, аз бях в Парапал Гейминг. Днес имахме сам. В други епизод не арестувахме никой, защото никой не беше направил престъпление. Да, това беше. И в описанието ще са на всички каналите. Але, чао!